Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така, ако искате да ползвате отстъпки в OZONE.BG, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC. И нещо, което веднага ми се завъртява в главата, след като влязох в играта, е, че следващият месец е Хелоуин и трябва да побързам с задачите, за да мога да си ги изпълня и да видим какво ще добавят специално за този празник. Или пък най-лошият случай, просто ще пропуснем един-два пъти да работим по плажните къщи, ще си направим тези хелоуинските и отново ще се върнем към плажните. Така, сега да включим лаптопа и да видим какво ни остава. За момента имаме само тези две къщи и аз като гледам, то ние сме направили повечето. Със сигурност няма всичките да бъдат за ремонти, така че много се опасявам това да не бъдат последните две. То всеки път така и всеки път изниква някоя, ама вече наистина много направихме. Очаквах това DLC да бъде доста по-малко, но се оказа гигантско. Джоба се казва Неканените гости. Госпожа Каси е родена и израснала в този град. На мен това ми прилича повече на село, не знам за вас. За жалост е била принудена да го напусне сега, след 40 години. Тя е решила да се върне обратно. Уау! Тази къща има две спални и една баня. Чакай малко. Пише, че има 9 стаи. Къде са? Има прекрасен дървен под във всекидневната и коридора, това не знам защо го казват, който изглежда невероятно след като се почисти. Също са докарали и някакво старо бюро на баща и вчера. Според желанията на нашият клиент, бюрото трябва да изглежда като част от дизайна на всекидневната, защото това значило много за нея. Също така госпожа Каси обича да готви. Така че една функционална кухня също трябва да бъде в този план за реновация. Късмет, Грета Еванс. Интересно, една жена в къща за 9. То затова се казва явно Неканените гости, защото ще дойдат и други. Ми добре, да се захващаме за работа. Интересно ми е кои ще бъдат тези гости. Направо да отивам и аз да се нанасям при нея. Добре, дворът изглежда спретнат. Тук имаме врата за двора. То ще да е хубаво, ако имаше поне една ограда. Защото така става малко безмислено. Но няма значение, влизаме вътре и виждаме бюрото на госпожата. Поне някакви пари държиш ли вътре, за да ти ги взема. Няма. И такъв сега веднага го продам. Мале, ма то как скърца, слушайте. Бе, ужас. Добре, да почистим това тук, какво трябва да е. А! Вау, било е запечатано. Майко мила, какво направих? Гнездо на прилепи. Въй, било е вътре в комина. Да го махнем напълно и да го запазим. Естествено, че ще го запазим. Аз обичам камини, направо обожавам. А защо имаше и мъж при положение, че никъде не беше споменато за него? Окей, все тая. Може би грешка в играта. Да разгледаме стаите. Тук има някакъв малък коридор. Това предполагам трябва да бъде спалня, не е обозначено. Тук имаме напълно обзаведена баня. С душ кабина, в която не може да се влезе, разбира се. Охо, тук имаме да блъскаме стена. Това е кухнята. И насам имаме нещо за избор. Предполагам спалня. Добре, нека се заема с централната стая, за да видя какъв ще бъде дизайнът. Пък след това ще определим и другите. А, не, не се изчистило. Чакай бе, кой се брои за буклук? Вау! Вау! Не мога да повярвам. Сега дайте да боядисаме с този цвят. Нямам идея защо си избрали точно него. Първото нещо, което трябва да купим е ето това перде, като... И него ще го взема в сиво, тъй като то стаята като е сива, друго няма да отива май. Или поне това ми изглежда добре. Има и някакви цветя по него, така че ще изглежда супер. Добре да го монтираме. Опала.
трябва да оправим и цветовете около прозорците. А това тук знаете, че винаги го правя в бяло. Нека отворим, за да се проветрява. И сега трябва да купим някакъв диван. Ще го вземем ето такъв. Няма да направя някакво ужасно съчетание, съжалявам. Я да видим. Да, този цвят си пасва. Ама тия тука не. Отново ги продавам. Загубих малко пари в препродаване. Червено. Я да видим дивана. Кафяв диван. Не, този изглежда ужасно. И освен това тъмно, аз друго не виждам какво би си подхождало с това бюро. А сега къде да го сложа? То са набуха, то са сложили толкова много предмети. Пък стаята е толкова мъничка, че просто си нямам идея как да ги подредя. Директно входа и диван. Това изглежда ужасно. Добре, добре, бюрото си го връщам от тази страна. Определено само то се събира тук. Дивана за момента остава така. Този шкаф е ми и този шкаф май така ще си остане. Я да видим какво друго имаме да вземаме. Мале, гледайте колко много неща. Слагаме тази картина тук отгоре. Идеално. Имаме да вземем и камина, която ще бъде ето такава. Поставяме я точно тук, пускаме я. И я да видим сега какво следва. Имаме маса, столчета, някакви лампи. Лампите ще ги взема еднакви. Едната я поставям ето тук, а другата ето тук. Въпреки че върху този шкаф е малко високо, ама какво да се прави. Тази картина слагам над камината, че да не седи толкова празно. Не знам, обаче много са се побъркали с изборите. Имаме и още една такава лампа. Е, добре да е три лампи в една стая, къде да ги сложа? Това е покъртително направо. Имаме да вземем маса, която ще я взема и нея тъмна цялата. Ето така. О боже, това кресло го няма в много тъмен цвят. И може би това е единственото, което се доближава. И да го сложим ето така. И сега тези два стола. Не. Няма да взем такива столчета, ужасни са. Махам и това. Направо не мога да търпя. Който е измислил предметите на тази стая, моля да се самоубие спешно. Ще я оставя ето така. Не мога да си го причиня да направя нещо толкова ужасно. Айде за цветята, може и да има място ето така. От двете страни. Забора ме сърцето още от първата стая, не мога да повярвам. Дано следващите стаи са си нормални, защото това ще стане официално най-грозната къща, която съм правил. Така, да видим насам какво имаме. Трябва да пребоядисам в същия цвят, окей. Сега трябва да махнем тази врата и да купим, сериозно, маса с 4 стола. Окей. Същият цвят като бюрото и този шкаф. Само не знам защо дивана го няма в подобен цвят, ама окей. Той и ето това кресло с масата са различните неща в тази стая. И ако не бяха те, всичко щеше да бъде точно. Защо трябва да купя такива столове за ядене? Добре, това е нереално тъпо! Това не са столове за тази маса! О боже, игра! Какво ме причиняваш да правя? Играта ме кара да правя възможно най-тъпите неща някога. Добре, че поне шторите са окей. Ако ме бяха карали да слагам още някакви тъпоти, нямаше да стане нищо. Ей, сега дори не ми дава да сложа пердето тук, представяте ли си? Я да видим сега ще ги събера ли. Добре, събират се, не мога да повярвам. Така, монтираме и това. И после като си гледаме портфолиото за къщата, направо ще плача. Казвам ви! Тази стая е готова. Идваме и до кухнята. Първо, трябва да разкараме абсолютно всичко. Ето така, без това.
Ай, тези неща тук трябва да махнем. Така. Едната е да блъснем стената, другият е да не блъскаме стената, просто да махнем вратата, за да може да монтираме повече шкафчета. Аз съм съгласен за това. Сега трябва да махна тази лампа, да изчистим мръсотията. И за първи път от наистина много време имаме паднала мазилка. Да замажем тук положението. Ето така и тук. А, прекрасно, имаме ли други? А тука? Не. Окей, готови сме. Тази кофа няма да я продам, защото може да ни потрябва. Сега трябва да блъсна тази стена. Нека го замажем. О, там горе е останало. Падай, бе! Опаля. Така. Продаваме тази врата. Това отгоре май даже и него трябва да го махнем сега. Да. Тук махаме и това отгоре. Интересно. Това трябва да го... Е, добре, това определено не ми хареса като идея. Мислих, че и това тук ще остане. Аз затова се съгласих да има повече шкафове, ама нещо не е било доизяснено. Тук трябва да сменим и пода с ето такъв ламинат. Насам не мога ли да го смена също? Изглежда отвратително. Така. Не стойте малко. Поне в цялата къща да бъде еднакъв пода. Чина, че разликата е ужасна. А, това е нещо друго. Трябва да вземем пердета. Но преди това да видим какви предмети трябва да вземем. Я да видим. Добре, явно тази къща ще я правим цялата в червено. С бяло или това да бъде червено? Ще стане пък твърде много. Нека е с бяло. Така изглежда добре. Поставяме мивката и сега трябва да купим всичките шкафове, за да видим как ще ги разпределим. Мале, сега докато си ги играя да ги наглася направо, ще умра. Опа. Така... Мивката точно по средата ли съм я сложил? Да! Вау! Добре съм оцелил. Тук има контакт. Има малко разстояние. Няма ли някакъв малък шкаф? Имаме. Я да видим. Тук не се събира, това е добра новина. Да допрем шкафа до печката. Така. Опа, остана малко пространство, ама нищо. Той тук има малко. После имаме... Вау, цял огромен сет. Еха. Е, това нещо сега къде да го сложа, бе? То е гигантско. Ето от тази страна. Мале, мале, мале. И не може да се отвори нито един шкаф. Е, това е грехота вече. Имаме едно ето такова, което да сложим някъде отгоре. Хладилник. А него къде да го сложа? Така че да не пречи. Ох, това ще трябва да го лепя. Ето така. Или пък обратното. Не, хладилника ще стърчи от тук, ако го сложа и ще се вижда. Перфектен си е така. Или пък... Не, ние нямаме ъглов шкаф, за жалост. Ако имахме ъглов, можех да направя едно завойче, ама нямаме. Е, да му се не види. Така, тук нямаме... А, имаме ключ, окей, ето така. Да видя само дали съм ги подредил правилно. Ами не. Опала. Пак не. Добре, супер. Имаме аспиратор. То къде да го сложа? Оф, ами тук ще добавим някакви детайли после. Всъщност,
то бюджет ще остане, предполагам. Кажи ми, че това ще се събере тук, моля ти, си игра. Ей, това е с издадено назад обаче. Ох. Ми то няма нормални. Така. Добре, успях да открия такъв шкаф. Я да видим сега дали ще се събере като хората. Опа. Еми. Ми. Дразня се вече. О! Не мога да повярвам, че се събра. Само че ще трябва така да ги долепим сега. Човек да не повярва в тази къща, стана нещо нормално. И не е най-нормално. Туде, ама горе-долу. Имам да монтирам и още две такива. Не мога да ги сложа на един ред, представяте ли си? Гледайте! А нямам думи просто днес. Така ще го оставя, защото изглежда добре, че ако един шкаф го сложа ето тук, тук ще стане някакво криво такова. Така е супер. И последното нещо е да наредя плочки на стената. Вече от 42 минути снимам и не сме минали чертичката дори при която можем да завършим тази къща, смятайте. Тук някъде съм забрал да боядисам. Да, ей там горе. Чайте да пусна лампата, че е нещо много тъмно. Насам нямаме нищо за правене. И по-добре. Това изглежда горе-долу добре. И сега, тази тук стая. Тази сериозно ли иска да има само една спалня? Не, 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 две спални, със сигурност. Това остава спалня, плюс ето това, предполагам. Ми, не, затова тук не ми казват нищо, ама със сигурност е и то за спалня. Няма как да има само една спалня в толкова голяма къща. И вижте само какви предмети са ме накарали да купя. 4 предмета, това е буквално отбиване на номер. Леглото ще бъде ето това. Тук обаче, разбирам защо са ми казали само 4 предмета. То буквално няма да има място тук за друго. Е, със сигурност ще стане по-добре отколкото преди. Имаме и гардероб ли? Успех! Къде ще го сложа този гардероб? Тука. Аз исках да сложа телевизор. Майко, тука колко е тясно. Това е все още в някакъв ефтин хотел. Буквално. Искам по възможно най-бързият начин да изляза от тази къща и да не се връщам повече в нея. Вау! Безицка го продадох. Вау! И това е всичко с тази спалня. Имам още 5000 долара. О, имаме и още една, за която бях забравил. Оле-ле! А това какво ще го правим? Аз си мисля за една геймърска стая. О, това в розово е толкова сладко. За жалост ще го направя в ето такова пастелено розово. Защото иначе пък е много ярко. И направо ми откъсва очите. Да, ето така е малко по-приемливо. Я да видя какъв ще бъде цветът на стената първо. Бяло. Сериозно ли бяло? Много ми е чудно как точно за последните къщи са си оставили ръцете и са отбили номер. Вместо те да бяха измислили най-яки, най-много детайлите такива. При каквото искаш. Ето там някакви случайни предмети, сглобявай каквото можеш. Имаме едно столче. Ще го взема в бяло, ето тук във ъгъла до контакта. Да може като си зарежда телефона да сяда на него. Имаме две нощни шкафчета. Така. Две лампи. Които са гигантски. Не, чайте малко да ги мръда напред тия шкафчета, че лампата ще падне на земята. Завеси. Това не ми харесва, изглежда много старческо. Ей, такова бяло ще взема. Да, то сега няма ми даде заради шкафовете. Абе, нямам думи просто.
тази стая не са ви казали абсолютно нищо, така че си я правим геймърска стая. Опа! Може горе в дясният ъгъл да видите, че от 4 часа и 42 минути съм тук. За жалост се наложи да направя кратка пауза. Не много кратка да е, но все тая. Та, нека довършим тази последна стая, както ви казах, ще я направя геймърска. И тъй като всички мебели са в този цвят, и бюрото ще бъде в този. Ето в този ъгъл ще го поставя. Точно по диагонал на вратата. И си включвам климатика, защото от компютъра ми стана жега. Което веднага ме свежда на мисълта, че и в тази стая трябва да сложа климатик. Ох, за жалост не мога да продам тази ужасна лампа. Така че този маняк, който ще играе тук, ще трябва да се задоволи с нея. Така, стените смятам да ги направя в ето този цвят. Много ми е чудно защо са Кръсти или Джоба неканените гости. При положение, че не се случи нищо, време е да штракнем с пръстче и това да стане в един райски кът. Свършиха ми парите! И нямам пари за стол! Ау! Така, дайте поне да боядисам тука прозорците, за да имам малко повече приход. $204 отново няма да бъдат достатъчни. Кофти! Еми, ще трябва да се задоволим с някакъв обикновен стол. Имаме друг проблем. Нямаме клавиатура и мишка. Ще трябва да продам звуковата система за жалост. За да купя клавиатура. Така, мишка задължително, някаква по-евтинка ако може. $100 за мишка. Опа, заболяваме. Така. $200, я да видим какъв стол можем да вземем. Най-евтиният. Оле, майко. Това е детско стол. Това е детско столче. Добре, ето този. Направо е бомба. Така. Слушалки. 195. Добре, продадох това тук, което беше за колоните, защото така или иначе нямаме. И можем да вземем едни слушалки. И друго какво? А! Една уеб камера. Ще я сложа ето... Ето тук ще я сложа. И останахме с 290 и тези шумоизолиращите поне са евтини, така че ще мога да купя няколко и да кажем, че стана прилична стая. Да видим дали имаме някакъв евтин диван с маса да сложим. Кой е най-евтиният диван? Мале те какви са добавили и защо не ми дават да слагам от тях, а някакви супер грозни. Така, добре. Ето тук едно диванче с една ето такава маса да речем. А трябва да сменя и ето това обаче. И направо чудно. Останахме с $2. И сега е време да завършим тази къща, от която печалбата ни ще бъде $20,000. Я да видим портфолиото. Прилично, не е чак толкова зле, колкото си мислех. Това е най-малката спалня, която съм правил. Отвън защо изобщо ми я показват, не мога да разбера. И то два пъти. Оставил съм прозорците отворени. И останалите стаи не ми ги показаха. Бе, изобщо не съм доволен от тази къща, ама изобщо. А тя моята малко се е замърсила, като гледам. Трябва да я изчистя. След като се върнахме, искам да проверя нещо. Имам лоша новина. Това тук... Може би вече наистина е последната къща, която ни остана, защото направихме наистина много и сега след тази не ми се отключи нищо. Така че следващият път, хора, може би приключваме с това DLC и ще трябва да чакаме нещо ново. Нищо не се знае, все пак се надявам да не приключи, разбира се,
А вие, ако искате още на тази игра, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И ако сте нови, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай!